Духът на европейца в една изложба. Разкрива го Петър Пиронков с експозицията «Духовното пространство» в галерия «Милениум». Айше Сали ще ни пренесе там. Колкото по-дълго се взираш в картините на Петър Пиронков, толкова повече образи изплуват. Символиката в тях е събрала цялата мистика и познание за света. Едни абсурдни състояния на човешкия дух, в които изпадаме в сегашните времена. И се опитвам, ако щете, при определени символи, да им променям съдържанието на тона, нали, тогава те да станат моите символи. Тук всичко е, в моето изкуство всичко е, как да ви кажа, нещо лично. Срещата между личния свят и възприятията на публиката не е сред най-лесните за художника. Затова внимателно избира кои свои творби да покаже. Някои от тях са изложени в галерия 10 години след създаването им. Това е едно пространство, което е на моя дух. Няма нищо общо с света, в който живеем. Това е един цикъл, който е сътворен през 2013, 2015, 2016, докато съм обикалял, разглеждал музеи из Европа и те носят духа на европеец. Разперените криле на феникса и галопиращите коне напомнят за свободата, без която не можем, а тя съществува само в духовното пространство, все по-нужно във времето на притежанието и излишъка.